Здравейте на всички! Много ми е приятно да направим още един курс за Riba Game Academy. Разликата на този курс с предишните е, че той ще се води на български. Всички лекции ще стигнем до там, но всички лекции ги има онлайн. В тази първа лекция ще ви представя фирмата, с какво се занимаваме, какви студия има и така нататък. Ако има някакви въпроси, може да ме питате, нали, през цялото време. Ще говорим съвсем набързичко, за това е сбъркано и старо. Само да пусна на цял екран. Това е сбъркано, значи това са едно от двете лекции, които ще имаме днес. Това в момента, което водя, е първата. Зариба е създадена 2007 от Роди, този човек на черно-бялата снимка. За него може да видите, има много бизнеси, които сте ги чували, част от тях със сигурност. Но може би така впечатляващото, освен нали, с бизнеса, че всеки ден има по 1000 имейла и успява да ги прочете всичките и да отговори поне на половината. Той сигурно ще дойде някъде по-късно след няколко лекции. Ще може да се запознаете и да се видите с него. За Риба има така доста фирми са част от За Риба. Сравнително голяма гейминг фирма сме, която да е изцяло българска. Около 50 на човека сме, като постоянно всяка година, нали, опитваме се да растем все повече и повече. Причината да направим академията всъщност е, че е много трудно да се намерят хора във Варна, още повече хора с опит, които да разбират от технологиите, които използваме. И за това всъщност академията е един много хубав начин, хем да по някакъв начин да дадем образование на хора, които са интересуват, нямат опит, няма кой да ги научи и така нататък. И от друга страна, хората, които желаят, могат да останат и да работят във фирмата по всякакви проекти. Сега, това са студията, за които говоря. Значи, Зариба е една голяма структура, в която има такива по-малки проекти, гейм студия. Като сега ще ви покажа всяко едно от тях, какво правят, с какво се занимават и сигурен съм, че някой от тях ще ви хване вниманието. Започваме с Лафо. Лафо правят платформа като ММО за деца, като има доста образователни елементи в тази игра. Например, има да се учат езици, да се смятат някакви неща, има такива комбинативни мини-геймс, които са доста яки. Ако желаете, мисля, че може да си я изтеглите от Google Play, само в България е пусната в момента. Следващото е за Riba Games. За Riba Games, както виждате, не, че има общо с името на цялата група. Това е общо взето по-в началото на За Риба, когато е нямало толкова много студия, са се правили такива casual games, доста. И като цяло портфолиото е голямо, сайта нещо не работи. Само да кажа, т.е. работи, но е много бавен. Само да кажа, че в момента имаме проблеми с сървъра, така че ако така стане с някой сайт, това скоро трябва да го оправим, но рано или късно ще се пусне. Тук има някои топ игри, които виждате в момента, но като цяло, ако отидете на Games, ще видите не, така, доста голямо портфолио от всякакви игри. Virtual Amigos е от най-новите студия във фирмата. Те правят VR и AR. Доста готини неща. Само да ги напиша. Започнаха да правят Virtual Reality Escape Rooms.
които са наистина много впечатляващо направени. Мисля, че това е първата, ако не се лъжа. Някой, ако е тук от Амигос, може да ми каже, ама няма. Съответно има влакчета, зомбита и всякакви други готини неща, които може да видите, нали, с VR сет. Съвсем отскоро започваме да правим и AR, което разликата сигурно знаете, нали, че едното с камерата на устройството става нещо пред вас, подобно на Pokémon Go, ако знаете тя как работи, по някакъв подобен начин става. Някой тук да играе Белот. Белот. В кой сайт? На живо. На живо. На живо. А някой онлайн? Университета. Някой онлайн? Не. Кажуалино правят ето тази платформа, която е за Белот в случая това, което ви показвам. Също така платформата е направена по доста гъвкав начин, така че да може да се клонира и от нея да се правят, нали, същия тип платформа, но с друга игра. Тоест Табла BG също е тяхна. VBelot. Мисля, че това им беше сайта. Ето го, излезе. Така че да, платформите са близки, сменя се само самата игра и е така доста добре направено и за мобайл, и за уеб. Нали, така, какво е това? Окей. Това не знам защо става на хрома, но е дразнещо. Е така, на мобайл. Може да пробваме да видим какво има. Чатове, отделни стаи, класации и така нататък. Доста яко е направено. Даже в момента мисля, че се прави втора версия, която е доста по-впечатляваща. Всъщност в този курс идеята до края е да можете не да правите самия сайт, ами да можете да правите такива игри, които да се пускат в сайт, които ще ви покажа след малко. Причината за това и защо е толкова популярно в момента е, защото Flash до 2020 година спира да го има и всичко, което е писано на Flash сайтове, игри, платформи, софтуери и така нататък, обжето ще спре да може да се пуска в браузъра. И технологията се замества с по-новите HTML5 технологии, така че в края на курса може да очаквате всяка игра, приложение или нещо, което преди е било писано на Flash, нали, да може да го направите в браузъра, като нали, нашия фокус е върху Games. Така че това е което ще може да правите със сигурност до края на курса. Fractal Games е фирмата, на която аз съм собственик. Правиме Brain и Puzzle Games, които пак са със същата технология. Това е нашия сайт. Така, нали, по-семпове, няма я тази част social, която е в белата. По-скоро, нали, pure gaming. Като нещо по-яко мога е това да пусна. Едната игра имаш на IQ Моля? тест. Едната игра имаш на IQ тест. Графс, да, Една. има я, да. Това е като 2048, само че такъв вариант, който е с Тетрис, като се направи цял ред и се преместват или наляво, или надясно. Това нещо е правено с Game Engine, който ще те учите вие. Така че, между другото, във втората лекция ще покажа доста проекти, които са правени или от хора от академията, или от нас. Така че ще може да видите енджина, който ще използваме за
игри в браузъра, нали, колко е мощен, как могат да се правят, нали, доста разнообразни неща с него. Окей. Последното е AppChef. За AppChef може Пламен да каже няколко думи. AppChef, Пламене. AppChef е gamification платформа. Целта е, когато, примерно, концепцията по принцип е да запълва времето на хората, докато чакат някакъв ордер. Примерно, в момента работим с BG Menu. И ако сте споръчали от BG Menu, може да видите, има един банер отстрани, където влизате в нашата платформа и играете игри. Целта е, докато чакате поръчката да дойде, да играете някакви наши игрички, където печелите кредити, от кредитите вземате отстъпки за следващата поръчка. И това е цялата концепция. Не, съответно имаме и някакви други планове за платформата, но като цяло концептуално е за по-времето на хората, докато Окей. чакат някакъв ордер. Мерси. Пламене, дано да се чува на микрофона, защото иначе трябва да режа. Така, обжето това са фирмите. Така, това е доста стара снимка. В момента сме повече и като цяло има много нови хора, които ги няма тук. Но за Риба е едно много готино място за работа. Всички сме хепи горе-долу. И някак се подкрепяме много, когато има някакъв проблем, който трябва да се решава. Винаги можеш да отидеш при някой в друго студио, да питаш, да ти помогне и така нататък. Като цяло, екипа е голям и много готин. Офисът е готин също. Моля? Две трети не, но половината сигурно ги няма, да. Така. За курса има тук кратичка информация, но така не че следващата лекция е специално за него. Най-важното в курса за момента е, че трябва да отделяте много време. Тоест, особено за хората, които нямат опит, лекциите в началото могат да ви се сторят трудни, но не прекалено, но трябва някакси да се опитвате да спишете домашните, нали, да участвате и така нататък. Трябва да се пише много код, защото колкото и да е добър лектора, нали, ако вие не седнете да пишете код, няма как да стане. Просто трябва да работите здраво и след 6 месеца вече сте готови за девелопери. Това, което исках да кажа е, че хората, които минаха през академията миналия сезон, те всъщност работят в Зариба, някаква част от тях. И разликата между хората, които са учили в академията, които са минали, на база на хора, които кандидатстват по обява за джуниор или дори за mid-level developer, разликата е много голяма в полза на хората, които са учили. И това не е само защото технологиите, които използваме, ги има и в академията. Това е най-лесното нещо. Значи, за един добър девелопър да се хване да напише нещо с Svezzer, ще му трябва сигурно не повече от седмица. По-скоро са важни тези базови знания, които са за програмирането. Част от тях са по-теоретични, които ние ви даваме, с което ви помагаме да мислите някакси в тази насока. Оттам нататък след курсовете, дали ще работите в гейминг или в някаква друга сфера, примерно Web Dev или някакъв хардуерен софтуер или нещо такова. Смисъл, например, сега един колега замина за София да прави софтуер за коли. Нали, каквото и да работите, просто насоката, която ви даваме тук, ще ви помогне навсякъде. Аз съм абсолютно сигурен, че където и да кандидатствате за работа, ще оценят факта, че сте взели такъв курс и някакси ще се откорявате спрямо останалите хора, които кандидатстват. Нищо, че е само 6 месеца. Така. Така се казва нашия курс. Въпроси имаме, да? Само тук съм тук 6 месеца, но примерно цял понеделник се начинаме в 6. Колко често ще бъде през седмицата на курса? Въпросът е колко често през седмицата ще бъде курса. Два пъти в седмицата ще бъде и ще се разберем сега в кое, смисъл не в кое време, в кои дни ви е удобно. Значи два пъти в седмицата от 6:30
и ще се разберем с вас в почивката, колко да е. В кои дни да е. Така, започваме седно с курса. Въпроси, ако има някой, нещо ми стана с лекцията. Въпроси, ако има някой, други, да. С Phaser реално всякакъв тип жанрови игри могат да се правят или само определен набор? Въпросът е с Phaser дали могат да се правят всякакви жанрове игри. Отговорът е не, защото Phaser е 2D Game Engine. И освен това има доста лимитации, които за момента идват от факта, че игрите рънват в браузъра. Например, с Phaser все още не е направено като хората да се рънват с WebGL. И като цяло WebGL е технология, която не е минало достатъчно време и не е някакси достатъчно узряла, така че да работи както трябва навсякъде. За тези от вас, които не знаят, WebGL е нещо, което ви помага, като рънвате апликейшени в браузъра, да се използва видеокартата. Тоест, игрите, които ще правим с Phaser, те по някакъв начин са лимитирани. Първо, защото не могат да използват много нишки от компютъра. И второ, не могат да използват видеокартата в по-голямата част от случаите. Но от към жанрове 2D, каквото са сетите, може да се направи. Освен Phaser има и други енджини, които са по-скоро за 3D, които пак могат да се рънват в браузъра. Но тях няма да ги изучаваме тук. Когато разберете основните принципи, вече пак казвам, нали, един добър девелопър може да се мине на нов енджин в рамките на седмица, горе-долу да види какво има в енджина и така нататък. За достатъчно опит може да минете на всякаква технология. Тази, която сме избрали, е изключително приятна за работа. Има доста функции, които трябва да са вградени в един енджин и освен това работят добре. Така че се надявам, съм отговорил на въпроса, да? Въпрос относно за текущите студенти, които все още не са завършили. При успешно завършване на този курс, ако имаме възможност, нали, да започне работа, как се съобразяват, нали, още не сме завършили времето, с което трябва. Имаш предвид студенти, които в момента учат в университет. Окей. Въпросът ти е... При успешно на кое? На този курс. Така. И, нали, имаме възможност да започнем работа. Да. Дали трябва да... Разбрах. Окей. Okay. Въпросът е хора, които са студенти в момента в университет и искат да започнат работа, дали сме гъвкави? Да. Има много хора в нашата фирма, които учат или са учили в даден момент от пребиваването си тук в техническия и в други университети. Така че сме абсолютно флексибъл в това отношение, стига да се покрива дадения брой часове на седмица. Но да, имали сме много, много такива и винаги се получавало добре. Даже Пламен, който само яде пици тая вечер. Пламен е. Той в момента се учи в техническия, така че. Добре, въпроси други? Окей, минаваме на следващата лекция.